свободен човек, а и човек, когато работи, трябва да бъде освободен, за да кристализира това и в работата. Защото една освободена работа е и по-артистична, и по-приятна за гледане. Значи, по принцип съм свободен човек, и всеки човек, който работи в сферата, е свободен човек, той трябва да бъде освободен. Възрастите спират процеса, нещата не се развиват с пълната откровенност и възможност.